Айде. Демонстрираме пътечката в момента, че работи. Стартира в момента. Увеличаваме скоростта. Сега сме на 3 в момента. Увеличай. Добре, слушай с краката отстрани да демонстрираме. Сега ще покажем там максималната скорост. Аз съм ползвал никога на тока. Вземи телефона. Снимам в момента. Увеличи там сега да покажеш. Пръстът ти пречи. Ето, сега ще стигне до 12. Е максималната скорост. Много бързо става, аз се възползвам никога на такава скорост. Снимаме пътечката. Това е много бързо, може да се тичаме в нея. Отстрани поръчка, където искаш се да... Сега ще намалим пътечката. Пръста се страни, пръста. Това се точно отстрани, намалява се скоростта. Пътечката е много почти неизползвана. Общо взето, който съм взел от магазина. И сега спираме. Там са стартовите копчета в момента, които се снимат. Спира. Спира постепенно, да няма проблеми. Така, спри ключето. Голямото ключе.